Както ви обещах в ефирното предаване с Лазар Ангелов, нашият разговор ще продължи тук, в по-късното шоу и си изпълнявам обещанието и сме заедно в студиото. Браво! Може да си говорим малко по... не толкова притиснати от времето, дето се вика. Нова тема ще започна. И тя... Аз в момента съм човек, който тренира, искам да постигне някакви резултати. И съм... леко мога се подмамя, имам предложение да кажем за това арете на зоба. Нали знаеш за какво ти говоря? Да. В фитнеса винаги има някой, който ще ти предложи по-бързи резултати. По-хубави резултати, защото някои мускули няма да изпъкнат така само с тренировки, трябва да се назобиш. Какво мислиш? Зависи каква ти е целта. Дали дългосрочно ти да си във форма или да си във форма за един определен период от време и след това да отидеш надолу. Защото когато ти използваш стероиди, един вид ти се подсилваш временно, но ти не можеш да си нон-стоп на стероиди. Тогава ги спираш, пак се връщаш на мястото, на което си бил. А то има и терапия след ти приема на стероиди. Има и терапия, да, защото собственото ти производство на хормони може да бъде потиснато. Така че може в дългосрочен план да имаш негативен резултат. А то в културизма, горе-долу всички взимат стероиди, нали? Да, защото в културизма целта е ти да изглеждаш по един определен начин за един конкретен ден, деня на състезанието. А винаги ли е било така? Когато гледаш мистер Олимпия с Арнолд Шварценегер, той бил ли е назобен? Да, просто тогава химията не е била на същото ниво, което е в момента. Тоест аз в момента си обяснявам, че всъщност този спорт културизма, който аз безкрайно много уважавам в интерес на истина, защото състезанието при културизма не е на сцената. Състезанието в културизма е месеците преди това в подготовката, което го превръща в едно от най-дългите състезания. Да. Да, ето, това е съвет, който аз исках да получим. Да, въпросът е каква ти е целта. Ти няма да ходиш на състезание, предполагам. Абе, бих отишъл. Не се знае. Ай, двамата тогава. Обещай. Да отида на културистко. Не, не, не. Айде, не! Що да не отидем, но и аз ще бих отишъл. Иди, аз съм с тебе. Аз бих отишъл. Няма да от тебе да не можеш. Как не? Вижте, аз мога да отида на културистко състезание, ама да не излежам като културист, ще бъда като този Реми французина, който ги правеше тия смешки. Гледал ли си? Добра идея, да. Гледал съм го, да. Виждам в Инстаграма ти много често споделяш съдържание заедно с твоята приятелка. Да. Зарина. Да. Къде се запознахте с нея? Запознахме се чрез общи познати и след това във Фейсбук. Да, живеете сега заедно? Да. Тук в България? Да. А тя от България ли е? Не. Откъде е? От Русия. Там е родена? Да. А сега... Но живее доста време тук. Знае български вече? Да, да, знае много добре български. А сега в момента... Аз си обучавам. Ти ли си учител да, по български? Да, аз съм учител, да. Но понякога, понеже нали, аз говоря на такъв софийски... Шопски, да. Да. И тя понякога хваща тия неща от мене. А казва ли ти бате? О, бате още... бате още не казва, но някои думи ги казва на нашия шопски диалект. Да. И аз си казвам, не е така, нали? Тя си го знае правилното, но понеже ме слуша аз как говоря и го копира. А ти ли тренираш? Не, тя може сама. А ти... Като примерно през живота, нали, през предишните години, когато си тренирал и не си имал приятелка до себе си, като си избирал човека до теб, важно ли е да има спортния дух, който ти притежаваш и, например, да се отнася към тялото си с тренировки и уважение? Разбира се, защото ако си с човек, който не разбира това нещо, което ти правиш, според мен ще имате проблеми. Тя с какво те спечели най-много? С откровеността си, с друго, че е много директна. Много е директна и има лоялност в нея. Чак така болезнена лоялност. Позволи ми да те питам, защото като казват, че е рускина, няма как да не си помисля дали обсъждате темата в момента с войната вкъщи и какво си говорите, как приемате тия работи? Ами, смятам, че тази война не е в... не допринася на никой. И двете страни са в много лоша позиция, така че който и да е прав, никой няма да получи нещо да спечели от тази война. Това смятам. Другото е, че хората се разделят. Не всичко е черно и бяло. Понякога има сиви оттенъци. Това е моето мнение лично. Благодаря ти за отговора и ще се сменя много рязко нататък. Искам да се върнем към тялото и към духа. Предполагам, че през всичките тези години, когато ти се развивал, си търсил и алтернативни начини за подобрение на тялото. Тези, които не са в залата. Да.
Знам за един от любопитните в Инстаграма ти, отново се разрових и разбрах, но разкажи ми ти за какви, какви полезни за тебе алтернативи знаеш за тялото, които не са в залата. Като, например, този Вим Хоф метода. Да. Ами, аз бях пуснал един клип в YouTube за проблемите, които имам с тялото. И много имаше коментари, в които ми казаха пробвай Вим Хоф метод, аз не знах какво е. И така запознах се с него и почувствах облекчение от това нещо. Той представлява, много просто казано... Представлява техника на дишане и след това се изпълнява едно влизане в студени води. Нали? Не, това не са студени води. Да, това са ледени води. Да, аз първо тренирах във ваната вкъщи, докато започна да се излагам в реката. Нали? А в реката колко градуса водата? Ами, близо до нулата. 1-2 градуса. Колко издържаш вътре? Ами, най-много съм издържал 12 минути. Но беше, нали, малко в повече ми дойде. А как се възстановяваш след това? Ами, специално след тия 12 минути, 2 дена бях много отпаднал, нали? Малко предобри. В фризер те видяхме. Да. Защо? Да, защото ходих, исках, нали, от самия Уим Хоф да се, нали, да ми покаже как се правят нещата. Ама ти си говорил с него, ти си... Да, да, отидохме до Холандия и така, направихме си един влог и поговорихме си и така. Други подобни нестандартни решения за тялото ти какви има? Какви си намирал? Използвал съм всякакви неща, но това е едно медитация също, правя. Дишането на Уим Хоф много ми помага, специално за когато съм много изнервен. Когато имам много работа, нещо ми изнервило, има техника на дишане, която ми помага да се успокоя. А начинът ти на забавление какъв е? Един човек, който прекара най-голямата си, повече си време в залата, не може да си те представя в дискотека, на бар, с чаша в ръка. Не? Не. Е, какво правиш? Не, но съм го правил, когато съм бил на 20 години, но сега съм тотално анти... Звучиш ми като ветеран в това, което прави. Вече като така отстъпил си настрани, да, вече да, си си, нали, муфасата и отстрани симбичките си ги гледаш само. Аз така и се чувствам, но искам да помагам на симбичките. Е, добре, как би искал да помогнеш? Защото в определен период от времето, знаеш ли, какво? Усещах как отстъпвам, да, обаче ми беше гадно. Да. Да, но идва един период в живота, който си кажеш, то това си е нормалния, естествен процес. Нали, ти си тук, след това ще дойде някой друг. Винаги. Да, той и тук така беше. Ще има един, ще дойде някой друг. Значи твоята коса, сега... когато опада цялата, може би ще дойде някой друг. И да, и аз като вляза в парламента, пак ще дойде някой, който в момента най-вероятно е 10-ти клас. Може и 5-ти клас, да не се знае колко време ще стигне. Въпросът е ти как ще реагираш на това нещо. Ти как би реагирал? А да ти кажа честно, аз си мечтая за една приемственост, която не съществува и почти няма в България, не в медиите. В България по принцип точно за предаването на едно наследство. За да няма сърдене, аз някой хубав ден си мечтая дори да мога да избера и да обуча човека, който да застане на това място, защото това шоу не е нито мое, нито на Слави. Даже не е на BTV. Този часови слот 10:30 за мен е на хората, на зрителите, които се кефат на вечерна програма. И е хубаво това да продължи като традиция, за да гледат нещо хубаво, а не, нали, да някой да се сърди, да каже то не става, то не знам си какво, да седи на мусени, да седи да храни някакъв, че ти на 50 години седиш и храниш някакъв 20 годишен, който се е намерил работа. Няма със сигурност да бъда такъв в някакъв момент. Браво! Okay. Така е. Нали, браво, браво за това нещо, но не знаеш в живота реално как ще се случи. Не знам, не, това искам да се случи, а пък без да се фукам излишно, това, което искам, се получава. Добър си! Просто в един определен период от живота си, човек трябва да отстъпи, да тези знания, които ги е натрупал през годините, да започне да ги предава на младите. Ти това ли искаш да направиш твоите мотивационни видеа? Аз съм виждал такива, да предадеш на точно. Да, защото в периода, когато, нека да кажем, съм бил най-популярен, не съм имал експириенс. Не съм имал никакъв опит. Един вид, ако ме поканеш тук, няма какво да ти кажа. Ще ти кажа 2-3 неща. Да. В един момент се почувствах, че съм натрупал опит. Защо не помогна на тия, които в момента се опитват? Какво казваш най-често на хората? Най-често казвам на хората да не слушат това, какво им казват хората около тях. Значи и тебе да не те слушат. Защото така излиза. Не, и мене да не ме слушат. Да. Значи човек трябва да има една визия за живота. Преследвай си това нещо, което те кефи, прави го. Общо, това е накратко.
А какво най-често те питат? Най-често, знаеш какво ме питат? Как да стана... как да натрупам последователи в Инстаграм? Или как да кача мускули? Той тъкмо това ще те пита. Ама аз вече нямам нужда да го питам, защото той ми обеща, че ще ме последва в Инстаграм, което ми решава всички проблеми с социалните мрежи. Ще си единичката там. Да. Защото съм номер едно. А, добре, извън фитнеса ни, преди малко зачекнах темата, ама се разхвърляхме малко в мислите. Извън фитнеса за твоите страсти, какви са те? Последно време се интересувам от психология, обичам да чета книги, гледам филми и някакви стандартни неща. Екстремни спортове? Да, харесвам, но те се изчерпват. Нали, аз обичам някакви екстремни неща, да знам като някакъв чалендж да го направя това нещо. Как така повече да скочиш от по-високо? Ти можеш да скочиш от стратосферата, като Феликс Баумгартнер. Ако има кой да ми го финансира, скачам, нямам проблеми. Нямаш страх? Не, нямам никакви проблеми. От високо, от нищо ли не те е страх? От високо, от нещо екстремно? Моята логика е такава. Ако толкова много хора са го правили това нещо преди мене, какво му е страшното? Нали, трудно е да направиш нещо, което нали, хората не са го правили. Примерно някакви такива неща екстремни, много хора са ги правили. А сега, понеже явно си такъв човек в твоята сфера, в която си най-добър, коя е целта, която си поставил? Къде искаш да надградиш още от това, което имаш? В момента искам единствено да си развивам бизнесите и в тази сфера искам да се развивам. Нали, не съм фокусиран до такава степен вече върху тялото ми. Това означава ли, че някой ден мога си дебел? Чак до такава крайност не знам дали пея да стигне. Но всичко е възможно. Някога... Никога не казвай никога. Осъзнавал ли си някога сладостта на това да имаш кембе? Не. Виж, аз съм така, понатрупвал съм доста мазненки тук и не ми е готино. Не се чувствам готино. Със себе си. Нали, като не се навеждам, тук ми... Шкембето ми пречи да се завържа. Не ми говори, знам. Знам. Да, аз мисля, не, ти си окей, ти нямаш нищо. Не мисля, че знаеш. Какво не, ти лут ли си? Няма значение. Добре, от кога за последно си ял шоколад? Не помня, аз не ям такива сладки неща. Това е, добре, една дисциплина, която съм си изградил в себе си. Добре, протеина не ти ли е сладък? Не, протеина ми е сладък, да. Има вкусове, кукита, ванилия, манилия. Виж, когато си бодибилдър, знаеш ли как разсъждаваш? Това нещо, което го ям, какво ми допринася? Нали ти не го ядеш за вкус? Да. Зато съм си взел с бисквити за вкус. Ядеш го за функционалност. Разбираш? Разбирам. Ама то затова има вкусове в тия протеини, защото хората не могат да са функционални. Те искат да... за удоволствие да бъдат. Ако кажем, че протеина е шоколад, всеки ден добре, консумирам. Добре, а пица? От кога пица си ям. Понякога имам така cheat day. Си хапвам пица. А на чий дей какво най-обичаш да блъскаш? Може би пица. Пица? Да. А колко често си правиш такива дни? Един път седмицата максимум. Ей, мич, то е супер това. Ага. Да. И аз един път седмицата. Имам ден за тренировка. След това разговор, между другото, имам на фитнес, защото ми е гузно вече да те гледам в очите. Ами айде ходим на фитнес, приятели. Айде ни аплодисменти. А, не, чакайте. Искам да направя още едно последно нещо. Последно нещо имам да направя. Бързи, блиц въпроси за тебе. Да или не, yes. Отговаряш. Така, на лежанката си появява се вълшебен дух и ти казва, мога да направя най-щастливия човек на този свят, обаче ще бъдеш дебел за цял живот. Приемаш ли? Не. Няма как. Добре, това следващия въпрос, такъв случай става малко излишен, но все пак да види в какво настроение си. Гира или бира? Гира, то е ясно. Гира, добре. Секс или тренировка? Тук вече е. Бате, замисли ли се? Замислям се. Значи ясно, се. Тренировка. Добре. Да, обаче приятелката, ако ми види, това нещо... Нищо, бе, то е проблема. Секс е тренировка, зависи колко... Добре, секс е кардио, значи да речем, че с едно абсолютно нещо и двете неща ги обхващам. Да. Ръце или крака? Не, ръце. Гръб или гърди? Гърди. Пържола или протеинов шейк? Пържола. Тяло на бок или ум на мъдрец? Ум на мъдрец. Пътека или стълби за кардио? Стълби. Пътека. Пътека, стълбите са много шит. Булът ме коленете. Аз това разбирам. Ей, последен въпрос. Много пари без време за почивка или време за почивка без много пари? Тук е трудно. Първото. Зависи как ги изкараш тия. Трябва живота да има някакъв смисъл, разбираш ли ме? Ако ставам сега и аз трябва да ходя само на почивки, не ми е интересно. Трябва да ставам и да имам някаква цел.
Според мен е най-важното да имаш време. Пък какво го правиш това време? Дали ще е за пари, дали ще е за почивка, абсолютно се тая. Добре, значи времето избира. Значи времето. Парите можеш да си ги правиш, ако имаш време. Точно да. Така. Лазар Ангелов, аплодисменти за него. Много ти благодаря. Беше ми супер приятно да си говоря с тебе. Приятели, за лайк, сабскрайб, камбанка и всичките неща, които хората казват в края на такива видеа, пуснете един коментар отдолу да кажете дали ви е харесало и какви гости искате да каним в по-късното шоу. Бъдете здрави и до скоро! Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.